Здравейте хора, аз съм Геда35 и ще снимам клип на Майнкрафт. Още един път казвам, че клиповете ще ми започват с този канал, защото мога визирам да се прецака. До мен е Master Panda 6. Сега ще снимам клип на Майнкрафт най-вероятно. Като мен. Толкова пирват. Добре хора. Пускаме нивото. Пускаме нивото до това нова ниво, къде сваля клип. Или днес или утре ще свалям клип на Фреди 4 на втора нощ. Последния път, докъдето бяхме стигнали. Аз цялата четвърта нощ. Той лъже. Той едва се дава първа. До втора. Точно като мен. Един розов. Аз за малко да мина. Бях седнал до 4 часа. Окей. За... Кой го интересува? Мен. Добре, оцелих си джама. Според мен къщата ми е много красива и отвънка и отвътре, защото покрива ми е от стъкла. Казах ви, преди да почна правя в Survivor, бях на трети да се отправя. Ето вижте ми къщата, покрива от стъкло. Кажи, че имаш кученце. Имам куче, защото Master Panda 6 каза да кажа, че имам куче. Разбира се, че имам куче. Не знам защо не ми пада кръвта и нито за яденето. Ще го пира. Хайде си взема нещо за ядене. Ето си. Добре, хора, отиваме да намерим нещо, което малко да ме нърви. И сега ще правя аз клип на Асфалт 8. Айде. Хора, събирам светенц. Тези светя са хубави, ще ги взема. Бягай тук малко лина. Намокна ми цялото як е добре къде съм отделните. Първо намерих някакви семенца. О, кошка! Здравейте, кошки! Ще те убия! Ще те убия! Убих! Yes! Още една кошка и не ще стрелям. Джезе! Месота! Както винаги! Трябва да го купим. И ще разчиста къщата ми. Хора, аз съм още нов, не знам вашите примери какви са, каква игра искате да игра, смисъл. Казвам ви, че скоро клипа ще ми бъде в GTA 5 на компютър, на PlayStation 9, извинете. Това няма да го чета.
Хора, трябва да чупа това, много ми пречи. What the fuck, просто изчаквам това. Ще руша това. Хора, клипа ще бъде около 7-8 минути. Забавянето на клипа е да чупат тази тухла. Чупих е окей. Тази врата успях да се направя сам. Тези врати по-точно успях да се направя сам. Опа, извинете, бъках вратите. Добре хора, това ще е края на клипа. Абонирайте, харесвайте, коментирайте на канал Gevar35. Чао от мен, чакайте продължение.